Хора, днес ще пия питие с медузи. Ето, вижте. Има парченца от медузи. Не знам какво е на вкус. Така. Ето, сестра ми сега ще държи. Сега ще държи телефона и аз ще пия. Ето. Медузи. Парченца от медузи. Отвратително. Не знаех, че медузата е горчива. Това е сайдер с медуза. Чакайте, аз съм много висок. Не смалявай телефона. Ай, така. Аз пък смалявай телефона. Добре, още малко стана. Не повърна. Спирай глипчето. Мамо, как се спира? Лело.